Здравейте, аз съм Ети, майка, влогър и блогър. В днешното видео ще ви отговоря на един от най-често задаваните въпроси и социалните ми канали, а именно как се справям с трудните моменти на майка, когато София боледува или се чувства неразположена. Преди да преминем към съществената част, ако не сте го направили все още, абонирайте се за каналът ми за повече такъв тип видеа, свързани с майчинството и родителството. Ако пък вие имате предложения за видеа на тази тема, ще се радвам да ми ги споделите в коментарите отдолу. Когато София се чувства неразположена или боледува, първото, което правя, е започвам да се водя по нейният режим. По принцип тя няма много стриктен режим, не мога да кажа, че ляга винаги в 7 и става винаги в 7, защото при нас нещата варират. По принцип си ляга към 10 часа най-късно, се стараем да е заспала. Случва се и по-късно да легне, но пък не става преди 8-9 часа. Не си спомням кога последно е ставала в 7. Определено не от ранобудните деца, за сметка на това не от тези деца, които лягат рано. Когато обаче не се чувства добре, този до някъде режим тотално се променя. Тогава и се спи много повече през деня. И аз, разбира се, започвам да се водя по този режим. Ако иска да легне в 10 сутринта, да спи до 2, лягаме да спим заедно. В повечето случаи, когато е неразположена, тя има нужда да бъде до мен и да спи с мен. Затова лягам до нея, тя ляга на рамото ми, дори да не спи, просто си почива. Разглеждаме книжки, говорим си, гледаме нещо, но сме двете една до друга. Когато не се чувства добре, започвам да се водя изцяло по нейният режим и нуждите, които тя има. Ако усетя, че и се спи, а тя самата е в едно кисело настроение, в което отказва да спи и иска да бъде просто до мен, лягаме в леглото, започваме да си говорим, самата аз се преструвам на заспала и накрая и тя заспива. Когато детенцето е болно, понякога му е трудно да заспи само и има нужда от подкрепата на родителя. Затова гледам да се съобразявам с нейния режим и желания, но и да усещам дали се спи и дали се мъчи самата тя да остане будна, за да може да си играе, например. Защото това ни се е случвало, да бъде с температура, да е супер уморена, но да иска да си играем. В такива моменти, разбира се, аз поемам щафетата и правя всичко възможно да си отпочине и да заспи. И разбира се, съм до нея, докато това не се случи. Защото ако оставя сама, ще се разплаче, ще се разстрои, което в момент, в който тя не се чувства добре, може само да навреди на детето, не и да помогне. Второто, което правя, започвам да се съобразявам с нейните желания относно това какво и се яде и какво не и се яде. Започвам да й давам по-леки храни, да я хидратирам максимално много. Самата тя иска да яде главно плодове, зеленчуци, обикновени бисквити, кисело мляко, таратор, понякога супички. Аз вярвам, че когато човек е болен или не се чувства добре, тялото много добре знае от какво има нужда и самото то ни подсказва какво трябва да ядем, за да се почувстваме по-добре. Отделно, че когато сме болни, тялото е хубаво да се бори с болестта, а не с това да храносмила тежка и мазна храна. Наблюдавам какво иска, когато не можеше да говори, тя самата посочваше, имаше се едни срички, от които така горе-долу добивах представа от какво има нужда и какво и се хапва. Сега вече може да ми каже. До сега, когато е била болничка или не се чувствала добре, не ми се е случвало да иска да яде яхния или сготвя до ястие. Определено я оставям да яде това, което на нея и се яде, като се старая да й давам и максимално много витамини, прясно изцедени сокове, които тя самата много обича, а в които добавям повече морков, повече храни, които вярвам, че ще подсилят организма. Освен обаче, че се съобразявам с това какво на нея и се яде и не я насилвам да яде допълнително и да й става тежко, наблюдавам какво яде ежедневно и от какво има нужда организма ти, защото често това ми подсказва дали самата тя е добре. Преди 2 седмици казваше любимата си храна. Самата тя беше много кисела, една такава докачлива и аз усетих, че нещо има и на сутринта имаше обриви, главно по личицето, малко по гръбчето и по крайниците. Предната част на тялото и слабините нямаше много. До този момент не ни се е случвало такова нещо. Аз се притесних да не е шарка, тъй като
бременна в седмия месец с малко детенце, което да минава шарка. Това не беше определено идеалната ситуация. Съответно, я заведох на лекар. Оказа се, че е някаква алергична реакция. Така и не разбрахме към какво. Държах я на диета, на която аз съм била хиляди пъти, тъй като съм страдала от какви ли не алергии годините. Но не й дадох никакви медикаменти. Изчаках един ден, тъй като обривите не се увеличаваха, напротив започнаха бързо да изчезват. За един ден почти нямаше нищо по тялото. Тази история ви я разказвам, защото всъщност факта, че тя не ядеше добре вечерта преди да се обрине и беше много кисела, не искаше дори вода да пие, беше в едно много странно състояние, ми подсказва, че нещо се случва в организмът и. Така че аз много наблюдавам нейният режим на хранене и по това мога да преценя дали всичко е наред или дали има някакъв проблем, който в момента се случва. Когато София не се чувства добре, има нужда от много внимание и ние с Филип, разбира се, и го даваме. Нещото, което обожава да прави, е да реди дупло с него, така че когато е кисела, плаче, първо и предлагаме да играе с дупло, тъй като това веднага я развеселява. Другото, което в момента я кара да се чувства много добре, е да си играе с едно бебе кукла, да го повива, да го слага на малкото гърне, да го завива, да му казва нани-нани, да го храни. Така че даваме и да си играе с нещата, които са и любими, припомняме и за тях. Ако нищо не помогне, понякога и давам да гледа Пепа прасето, любимото и детско, но и го пускам на компютъра по Netflix, защото дам ли телефона, се започва едно лудо цъкане в YouTube, сама може да влезе, скролва нагоре и надолу, което за мен е едно зацикляне и зомбиране, абсолютно излишно, само я доизнервя, я кара да бъде още по-раздразнителна, така че пускам и детското често на третата минута, даже не и се гледа, но си е душнала Пепа прасето, има играчка, сяда гледа няколко минути, успокоява се и идва при нас. Така че когато София е неразположена, първо говорим с нея, опитваме се да я гушкаме, да я целуваме, тя отказва в повечето случаи. Когато е много кисела, ни бута, не иска да бъде близко, после пък идва при нас, въобще започва да се държи доста красноречиво и ние знаем, че в момента това са трите неща, които най-много й помагат. Първо дуплото, после бебето и на трето място Пепа прасето във всяка форма. Дали ще гледа малко детско, дали ще гушкам Пепа прасето или ще четем книжката. Това са и трите любими занимания. И когато се успокои, започваме да комуникираме с нея. Въобще двамата с Филип вярваме, че комуникацията дори с толкова малки деца, като София на година и 10 месеца, трябва да върви, да се опитваме да комуникираме с нея, независимо до колко тя може да вербализира чувствата си. Честно казано, и двамата виждаме огромна промяна в нея. Колкото повече я караме да говори и мотивираме, тя толкова повече успява да изрази емоциите си и да ги вербализира, така че това е един процес. Вместо да ни удря и да се дразни, да може да ни каже какъв е проблема или да ни каже гладна съм, спи ми се, жадна съм, за да може и ние да не гадаем и нещата да се случват по възможно най-лекия начин за всички нас и тя да е максимално щастлива. Другото, което правим, когато не се чувства добре, освен че и предлагаме да играе на любимите си игри, я водим при баба и дядо й, отиваме да нощуваме там, има двор, играе си с кучето, играе си с баба си и дядо си, прекарва време с любимите си хора или ги каним тях у нас. Въобще гледаме да правим неща, които знаем, че обича и които ще я развлекат и ще я накарат да се усмихне. Излизаме навън да се разходим. Тя е от децата, които не обичат много да си стоят вкъщи. Следващата точка е обвързана с предишната и става въпрос за това, че ако няма температура, е леко настинала, аз не държа детето си вкъщи. Излизаме на разходка, оставим я да спи в количката. Вярвам, че навън, особено ако времето позволява и не е някаква виелица и супер студ, разбира се, самата тя по-бързо ще се възстанови, отколкото вкъщи в апартамента, който колкото и да е чист, е прашен. Има прах, който е затворена вътре и особено като е болен човек, се въртят едни микроби, едни бацили
и затова предпочитам да бъдем навън. Да я завия в количката, да излезем на разходка, да поспи 1-2 часа. Вярвам, че това ще й помогне повече, отколкото да седим само вкъщи. И подчертавам, това е в случаите, в които тя няма висока температура и не е опасно за нея да бъде навън. А когато просто е на разположена, има малко хрема, не се чувства много добре, кисела е, киха, малко кашля, но си личи, че е по-скоро настинка, не нещо друго. Гледам да не робувам на това трябва и това не трябва. За мен майчинството и това да си родител е супер строго индивидуално, как ще подхождаш спрямо детето си, защото всяко дете е различно. Има деца, които предпочитат да са си вкъщи, които обичат да са вкъщи, такива, които обичат да са сред хора и да живеят. Така че моите методи са съобразени и с това какво е детето ми и от какво има нужда. Много внимателно наблюдавам нейните реакции, нейните желания. Гледам да усещам и спрямо това да отреагирам и аз. В Дания, например, майките почти никога не затварят децата си вкъщи, болни или не. Разхождат ги, завиват ги добре с вълнени модела. Така че там може би се научих на това, че да си затворен вкъщи 5 дни не винаги е по-добрия вариант. Гледам да комбинирам тези два модела за отглеждане на деца. Да не съм супер притеснителната майка, която да момента, в който детето ми кихне, да го затворя в къщи, да я оставя да си гради самата тя имунитет и организма и да може да се бори, когато има настинка, когато има някакъв грип върлува, да може тя да се бори, а не да я разнежвам с прекалено навличане, държане в къщи. Гледам да наистина да балансирам и да взимам от двата метода на отглеждане на деца нещата, които най-много ми харесват. Номер 6. Наблюдавам памперсите и какво се случва в тях. Те могат да ни кажат изключително много за състоянието на детето ни. Например, дали му растат зъби, когато беше с тази алергия, имаше разхлабено стомахче, така че самата аз усетих, че нещо има нередно още предната вечер и на сутринта избиха тези обриви. Така че определено памперсите могат да ни подскажат много, т.е. съдържанието на памперсите. Наблюдавам го и преценявам, ако нещо ми се струва нередно, дали някоя храна може би сега трябва да изключим. Като яде грозде, виждам цели парчета грозде, той все още не може да храносмива добре. Това е храна, която е тежка за коремчето и съответно давам и по-рядко, по-малко или грозде, което е с по-тънка ципа, докато не изсвикне корема. Номер 7. Не отивам на доктор незабавно, когато детето ми е неразположено. Ами, наблюдавам признаците и симптомите известно време, за да знам аз как да отреагирам. Дали, например, ако има температура, влошава ли се или не, има ли нужда да ходим на лекар, трябва ли да й дам някакво лекарство или продължаваме само с чайчета и сокчета. Така че за мен е много важно да съм там и да я наблюдавам, за да знам какво да правя след това. Понякога вдига температура, но усмихната. Продължава да се храни. Например, на морето вдигна температура, свали я за един ден и оттам насетне въобще не е вдигала. И предполагаме било от слънцето. Понякога няма температура, а е супер унила и сънлива. Понякога има температура и е супер усмихната, яде. Наблюдавам я, спрямо това преценявам да ходим ли на педиатър, където ще бъде обградена от деца, които са болни. В повечето случаи, например, зимата има много грипни епидемии. Децата ги водят на лекар, кашлят, кихат с грип. А детето ми, ако е с настинка само, трябва ли наистина да прекарва един час в стая с деца, които имат грип? Не съм от майките, които са постоянно на телефона с педиатъра или в докторския кабинет. Опитвам се самата аз да не съм много притеснителна, защото знам, че колкото повече аз се притеснявам, толкова по-трудно ще ми е да взема трезво решение в дадена ситуация. Когато София разбра, че съм бременна, започна да се държи много странно. Започна да се дразни, когато я водим на ясла, да плаче, да се вкопчва в краката ни и да не ни пуска. През деня обаче не ни търси, само казва неща, като например мама, бебе, дойде, дойде мама с бебе, е такива неща. Поговорих си с момичетата, които я гледат в яслата и те ми споделиха, че според тях тя много ясно осъзнава, че съм бременна и започнала да показва
някакъв вид ревност или притеснение дали мама ще е там, дали ще дойде да вземе. Тогава аз си дадох сметка, че трябва да направя нещо, за да я накарам да се почувства по-уверена и да не се притеснява дали ще бъдат там. Разбира се, че ще бъдат там и независимо, че ще има сестриче, то няма да я замени. Напротив, те ще са си двечките и ще са си една огромна подкрепа. Един ден, разбира се, като порасна. Сутрин преди Ясла и вечер след Ясла прекарвах максимално много време с нея. Да играем, да се разхождаме, да се държим за ръка, да я гушкам, да заспива до мен, да й говоря за бременността, да й слагам малката ръчичка върху корема ми, за да усети бебето как рита. И самата тя сега знае, че като корема ми се мръдне, това е Сиена и го сочи и казва бебе Сиена мърда. За около 2-3 седмици мина този период, в който тя не искаше да ходи на ясла. С Филип обаче проявихме твърдост, защото не искахме да я оставяме вкъщи, за да не отвикне от яслата, защото после щяхме да имаме още по-голям проблем. За нас беше важно по-скоро да й покажем, че няма заплаха и че всъщност това, че ще има сестричка, означава, че ще има с който да си играе, че ще е много по-забавно в даден момент и че няма от какво да се притеснява и че мама и тата ще бъдат там. Така след няколко седмици, които аз не спирах да я водя на ясла, късаше ми се сърцето, като я оставях плачеща и викаща след мен, но в същия момент знаех, че е за нейно добро и след 2-3 седмици тя вече беше абсолютно спокойна, отиваше щастлива на ясла, прибираше се усмихната, просто в един момент осъзна, че аз ще се връщам, ще я взимам и това, че съм бременна, не представлява заплаха за нея. Последното нещо, което правим, което обаче въобще не е на последно място, с Филип мотивираме София да вербализира чувствата си. Например, когато падне на улицата и се разстрои, да стане, първо духаме раната, тя знае, че това помага, така че сега аз ако се нараня, идва духа раната, гали ме. И след това да вербализира ситуацията. Как е паднала, да ни посочи камъка, в който се е спънала или че примерно връзката е развързана, да ни разкаже. И изключително много помага този модел. Затова София да се почувства по-бързо, по-добре и да спре да плаче. Това, че е на година и 10 месеца, по никакъв начин не означава, че детето не може да си сподели чувствата. Може, стига ние родителите да сме достатъчно търпеливи с него, да задаваме въпроси и много внимателно да слушаме с разбиране, с кимане на глава. Ако има нужда от прегръдка, да прегърнем детето. Това ни е, може би, най-ценният съвет. Ако Фили беше до мен, съм сигурна, че това е съветът, който ще да ви даде и той. Това беше от мен. Ако ви е харесало това видео, харесайте го и много ще се радвам, ако ми споделите в коментарите отдолу вие как се справяте, когато детенцето ви се чувства неразположено или боледува. Сигурна съм, че имам какво да науча и от вас. А сега ви изпращам много целувки и прегръдки. До скоро! Чао!